сърцето на Варна идеите срещат възможностите. Българската асоциация за трансфер на технологии и иновации превръща идеи в решения, а знанието в промяна. Като партньор по проекта Garden, финансиран по програма Interreg Euromed, обединяваме хора, наука и бизнес за едно по-зелено, устойчиво и иновативно бъдеще. А днес ще ви запознаем с пилотния проект в община Долни Чифлик. Част от работата на общината е да се грижи за най-слабите, възрастни, социално уязвими групи хора. И това е основен ангажимент на домашния социален патронаж. Общо хората, на които доставяме храна по програмата Топъл обяд и общинската дейност, домашен социален патронаж, варират между 220 и 240 човека, като обслужваме всички 17 населени места в общината. Големия плюс на електромобилите е чисто икономическата полза, тъй като всеки един от автомобилите на ден минава средно по около 200 км. Така че това като разход с конвенционален автомобил е несъпоставим по никакъв начин с електрическия. Имаме монтирана и зарядна станция по проекта, така че сутринта автомобилите се взимат готови заредени. Първото пътуване от зарядната станция до кухненския блок, където започват да товарят. Дейността или работата на колегите стартира сутринта първо с подготовката на храната. В кухнята работят готвач, помощник готвач, работници в кухня, разносвачките и шофьорите. Новите електрически превозни средства позволяват на община Долни Чифлик да извърши доставките в по-чисти, по-тихи и по-ефективни автомобили, без да се въвеждат допълнителни такси за ползвателите на социалната услуга. Пилотната дейност показва как европейското финансиране, експертния капацитет на БАТИ и практическия опит на община Долни Чифлик могат да бъдат обединени в реална инвестиция с пряка полза за местните жители. След приключването на проекта, електрическите автомобили и зарядната станция ще продължат да се използват от общината и ще продължат да изпълняват тази социална функция, на която ние толкова много държим. Добър ден, баба Пети! Как си? Добре ли си? Добре съм, здраве. Всичко е наред. Малко топло, ама
Чакай да си взема празното канче. Искаш ли да ти ги вкарам вътре? Карай ги. Айде, ще ги вкараме. Айде, баба Печи. Чао. За нас е от голямо значение чисто социалния елемент на услугата, която предоставяме. Това са основно възрастни хора, трудно подвижни. Добър ден, Ливданчи. Добър ден, добре дошли. Е, тук ще ги оставя сега. Стави ги. Как сте? Аз с бастунката. Болни, здрави нямаме. Количество и качество е добре. Нали? Да. Добре, радвам се. Хайде, чао. Айде да сте живи и здрави, Рожбо. Услугата, която предоставяме чрез доставка до дома на топла храна, за тези хора от изключително важно значение и те ни чакат наистина с нетърпение. Добър ден, Митак. Огладня ли? Като всеки Като всеки ден, нали? Чакай сега, полекичка, ето, заповядай. иво, Утре пак. да. Манджата ти харесва? Така, Всичко и точно, нали? всичко е окей. Да, радвам се. Хайде. Само да се живи. Пази се, че камион идва. Но така само. Живи и здрави, до утре. Добър ден, Лиловенче. Добър ден. Как си? Добре, нали? Добре, много добре. Огладняхте ли вече? Много. Ето, заповядай. Благодаря. Айде, чао. Чао. До утре. Добър ден. Как сте днеска? Добре, добре. Добре. Ето, заповядайте храната. Благодаря. Хайде, утре ще се видим пак. Разбира се, заповядайте. Тук говорим за много ниско ниво на шум в самия автомобил. При едно продължително каране наистина си е комфортно и не изморява толкова. Дали впечатлението от шофьорите са, че автомобилите се управляват много леко. Добър ден, Дори. Здравей. Ето, заповядай. Мерси. Как е баща ти, бе? Добре. Той само слънце ни излиза. Не. Ето и хлебчетата. Мерси. Хайде, хубав ден, но утре ще се видим пак. Добре. Хайде, довиждане. Чао. Чао. Добър ден!
Как е кака Мари днес? Добре, чакам да дойде манджата. Аз нямам думи, разбираш ли, че нямам думи? Това са златни деца. За мен са златни деца. Дядо Господ от някъде ми ги е пуснал, но това е златни. Само това мога да кажа. Само усмивката и като се покаже на вратата и на мен ми стига. Нахранила съм се дори. Храната грешка няма. Гледаш момичето, което носи храната и си представяш, да, много. Аз съм доволна баба от храна, от всичко. Какво да иска една баба на 80 години повече? Да, когато дойде 1 март, Мартиничка закачваме на кака Мари, по всякакъв повод. Коледа, 8 март, 1 март, рожден ден, ето тя имаше юбилей 80 години. Винаги сме ги почитали. Нашата грижа е свързана с внимание и отговорност към нашите потребители. Електромобилите, които са ни предоставени, са ефикасни за свършване на нашата работа. Преди използвахме дизелите автомобили, сега разходът е по-нисък на по-дълги разстояния и по-ниски маршрути. Виждаме ежедневно смисъл от това, което правиме. И това ни мотивира да продължаваме да го правим в крайна сметка, защото това е услуга, която повече от 30 години вече се предлага на територията на общината. Наистина дава много на тези хора, които са крайните ползватели на услугата.